Здравейте, приятели, аз съм Айхани Инфая и днес в този видеоклип ще споделя с вас защо хората на север предпочитат да живеят в цистерни. Мнозина ще бъдат шокирани да научат, че металните цистерни за транспортиране на петролни продукти и течности са най-подходящите за мобилно жилище в далечния север. Те се използват повече от 40 години за хората, работещи в района, изследователи, алпинисти, военни и още много други професии, които работят в екстремните условия. Въпреки факта, че е трудно да се назове дом, но до днешни дни все още не е измислено по-топло жилище от цистерните. Когато температурата падне под минус 65 градуса и вятърът е със скорост от 60 метра в секунда, тогава само цистерните спасяват тези хора. Животът в суровият климат на севера диктува свои собствени условия и човек се опитва да създаде жилище и комфорт по своят си начин. Но едно е сигурно, че вътре в тях е много топло. Колкото и да е странно, но това е истина. Именно металните цистерни, с които се превозват нефтени продукти, са най-надежните и топли жилища в далечният север. С правилното подреждане те са способни да издържат на много тежки студове и мощен вятър. Такова откритие е било направено още в Съветският съюз, когато те активно са проучвали севера. Жилища, които са приспособени към тези екстремни студове в онези дни, както и сега, силно са липсвали, а празните цистерни са били повече от достатъчни, за да се справят с този проблем. Така предприемчивите хора са започнали да строят подобен тип къщи, тъй като това, което индустрията е давала под формата на дървени работни ремаркета с крехка изолация, не е издържала дори и на минус 20 градуса. Естествено, начинът, по който това е било направено, не е можело да се сравни с моделите, разработени от инженерите Александър Николчев и Сергей Камалов. Те са професионалисти и със знания и опит усъвършенстваха този модел къщи. Проектираният от тях изцяло метален унифициран блок, по-известно сред местните като ЦУП, нашумява в строителството на служебни жилища. През 1975 година първият модел е произведен в Волоколамския ремонтно-механичен завод, а серийното производство вече е стартирало в дървообработващият завод в Соколск. През 1978 година подобреният модел ЦУП-2М става основа за създаването на първият мобилен комплекс. След тестване на полигона в екстремни условия са били отчетени фантастични резултати. При температура извън цистерните от минус 56 градуса, вътре в тях активно се е поддържала температурата от плюс 16 градуса. Дългогодишната практика показва, че в такива жилища е топло даже и при минус 65 градуса по Целзий и сила на вятъра от 60 метра в секунда. Такива показатели, заедно с факта, че създаването на цилиндрични къщи не е изисквало големи финансови и трудови разходи, с висока надежност и отлично обслужване и санитарни условия за живот, ги направиха популярни модели за жилище. ЦУПовете са оборудвани с кухни, коридори, душове, топли подове и удобни мебели. Интериорът е завършен с плоскости от естествено дърво. Такива характеристики и кралски комфорт ги направиха мечта на много трудолюбиви хора, изследователи, алпинисти, които по-рано трябваше да се справят с студа в малките ремаркета, въпреки че е трябвало да чакат много дълго време, за да може ЦУПовете да се превърнат в основен дом за хората. Но по техни думи това си е струвало. На първо място, подобрените модели са били доставени на армията. Там те са ги използвали за временни жилища, офис помещения и убежища по време на изпращането на войските далеч от основното им местоположение на поделението. За военни цели са създадени изцяло нови метални цистерни, които са напълно готови за живеене. В зависимост от целите и предназначението са били оборудвани не само с гъваеми рафтове, маси,
а и с специални прибори и устройства. Нека да се опитаме внимателно да разгледаме какво може да се побере в една цистерна, наречена ЦУП, и да анализираме защо цилиндричната метална къща се е превърнала в истинско спасение за специалисти, работещи и живеещи в екстремните условия на севера. Нека да започнем с факта, че фабричното производство на жилищен модул до ключ осигурява възможно най-високата здравина във всички направления, издръжливост, рационалност, при транспортиране и стабилност при силни пориви, както и относителен комфорт. Всички тези качества се постигат с правилно изчисление и технологичност на продукцията. В ЦУП разходите за материали значително са намалени и се свеждат до минимум повърхността на топлинното излъчване, ако ги сравним с правоъгълните вагони. Благодарение на своята цилиндрична форма, поставянето на специални нагреватели около цистерната и още една метална обвивка придава ефект на термос къща. Ако погледнете отблизо самите жилищни модули, няма да видите огромен брой комини или електрически нагреватели, и всичко това е защото не са инсталирани печки, камини и други неща за отопление на вътрешното пространство. Те се нагряват с помощта на конвектори, разположени на пода. За щастие, цилиндричното жилище позволява това да се направи незабележимо, а вентилационната система е монтирана под тавана в горната част на цилиндъра, което помага да постъпва регулярно външен чист въздух. В резултат на такива изпълнения се създават всички условия за осигуряване на постоянна вътрешна температура на въздуха, без натрупване на кондензат с необходимата въздушна вентилация. Важно! Използване на оптимална отоплителна система, правилното изчисляване на структурата и изолационните слоеве, която е издръжлива на всякакви ветрове, направи възможно организирането на комфортни условия за живот дори при екстремни условия с температури под 60 градуса по Целзий. И ако вземем предвид, че във всеки ЦУП са монтирани контейнери с вода и нагреватели, които осигуряват както студена, така и топла вода, а също позволяват инсталиране на душове и тоалетна с редовна топла и студена вода, тогава можем да предположим, че те имат всякакъв вид удобства. Ако към жилищно-санитарните условия добавим и това, че ЦУПовете могат да се транспортират с всякакви транспортни средства, дори и с хеликоптер, тогава не е изненадващо, че дори днес те са основното жилище на много хора в Русия, чиято професия е свързана с този регион. Но такива къщи имат и недостатъци. Оказва се, че при стандартна изолация с настъпването на горещите дни, металната обвивка се нагрява много бързо. В тези региони те създават допълнителни покривни щитове, изработени от дърво под формата на покрив, сламени или дръстикови. Понякога се разтягат брезентови тенти или се засаждат овивни растения. Когато цилиндричните блокове бъдат допълнително изолирани отвън със специална вата, проблемът би се разрешил. А вие какво мислите, приятели? Бихте ли живяли в цистерна? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Би ми било интересно да науча вашето мнение и да прочета вашите коментари. Отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното, абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!